хора, съм Кристина, ще играем на Roblox. Пуснете лайк за моля си камбаната да започне, плюс играем на Brawl Stars. Ще играем на всякакви игри. Да. И аз ще играя на Brawl Stars. Паркурът ми е заключен. What the heck? Как ще е заключено? Заключен ми. Играе този паркур, ако някой не го вижда. Ето го. Аз мисля да си взема колето. Така, ако не виждате, тази точка е от видеото. Просто бих взел френ, за да ги прескам. Брусе, ти най-че не си снимал видео как пранкваш сестра си. Тя е много голяма, аз не искам да я пранквам. Какво стане, ако я пранкнеш? Не сме приби. Малко я чувам играта. Хора, ако не виждате, ей, тук играта ми. Време 41, няколко опия с други. Ще играме и този първо. Защо? Така. Може да затвориш, после ще се обадя. Добре. Добре, не дей затваря. Той Борис вече затвори. Не съм затворил, ай се паря. Не, аз не искам. Ами, аз, ако затворя, то ще свърши. Аз ще изляза от целия рум и мой да ми таковат моя акаунт. Зато и на тебе няма да ти направят нищо. Левнеш и готово. Аз от сега не мога да изляза и така. Няма да ти го баннат акаунта. Ще го банна. Така, хора, обично казва говори глупости. Си играем паркур. Така, давай. Тук. Направи го. Тук ще бъде видеото, ай чао.